последния работен ден на февруари ще посрещнем заедно празничната серия с приятен диалог и музика в Денят на совите. Започваме разговорите с... И ще очаквам отговорите ви в актуалната част до 22. Ще пътувате или ще посрещате гости. Ако пък останете у дома, с какво ще изпълните 4-те дни, включително празничния 3 март? Между двете части за диалог, в късната рубрика Ирина Маринова и нейните събеседници ще ни разкажат за поредицата любителски филми под надслов «България в кадър», които ще излъчва Шуменското читалище «Напредък».